Да уважа нейното решение да оставим нещата така, без да ги изговаряме и всичко, което има да си кажем е при евентуален съвет. За да може да запазим своите козове. Добре, сложихме си от тъй като си точна линия. Между другото, аз съм научил да използвам и това да дам ето. Ето ми ги и научните линии, малко не съм. Аз не ги правя добре. Снимам си от този цвят. И няма също поставяме. Добре, сега руш. Руш ще си служа. Да, аз си знам много чисто руш и доста. Дори тук съм следваме. Сега ще се учите това дали е гланц, какво е не е гланц. Слага се и така за поблъскав ефект. Обаче и то не прави нищо и поне работата ми е това. То поне прави нищо. Аз подарих също чипи. И това доста използвам и си го слагаме и така на тъвички. Защото... Добре. Добре, Добре. Сега ще го размажем. Аз ще го размажем с какво да ще не, това е съвсем принципи. Ще сматаш целия филм. Не хора. Това още аз винаги някакъв път се става четка и така. Ето вижте с четката как става. Че най-малко мен си искал да пратиш, ти ако не си искал да ме пратиш, няма да ме пратиш, най-малко. Ето как става. Вече ми харесва как става. Това с това. Да, слага си, обаче аз после си го размазвам.